Знаете ли как знаменитостите запазват младежката си кожа? Разкриваме тайната им днес и тя е достъпна за всеки, без скъпи процедури и болезнени лечения. Останете, за да разберете. Тези несъвършенства на кожата най-вероятно са причинени от трите основни грешки, които постоянно повтаряме в ежедневието си. Веднъж имах пациентка, която избухна в сълзи, след като ми каза, че вече не може да прави ежедневните си разходки, защото се чувства толкова несигурна заради застаряващата си кожа. Друга пациентка ми каза, че се чувства вкапан в тялото на възрастен непознат човек. И както безброй други преди тях, и двете бяха виновни, че са направили същите три грешки, когато са били по-млади. Добрата новина е, че това е напълно обратимо, но първо искам да се усмихнеш и да присвиеш очи за секунда. Усещаш ли леко напрежение около устните и нагоре към бузите? Подобно напрежение ще почувстваш и когато издърпаш устните си, сякаш смучеш през сламка. И в двата случая мускулите под кожата ти се свиват и именно тези свиващи се мускулни тъкани бавно разтягат и отслабват структурата на кожата ти в продължение на десетилетия. Това води до така наречените динамични бръчки или мимически линии, които се наблюдават близо до очите, около устните и по цялото чело. Ако дерматологът види тези бръчки, би препоръчал ботокс. Виждаш ли, основната съставка, която се съдържа в инжекциите с ботокс, ботулиновият токсин, временно парализира тези мускулни тъкани и им пречи да се свиват. В резултат на това бръчките се скриват. Но както виждаш, това не прави нищо за здравето на кожата и за бръчките, които все още са там. А ефектът трае само за кратко, докато не се наложи да си запишеш нов сеанс и да инжектираш кожата си с ботокс отново. Най-лошото е, че динамичните бръчки, с които се справя ботулиновият токсин, не са единствените видими признаци на стареене, които се откриват върху кожата. Сега искам да погледнеш под скулите си, под скулите и под очите си. Виждаш ли някаква увисналост или отпусната кожа? Това е отличителният белег на статичните бръчки. С напредването на възрастта, производството на колаген драстично намалява. Колагенът е основният градивен елемент на кожата, а когато кожата няма плътен слой колаген, тя започва да изтънява. Представи си го като балон, който е напълнен с въздух. Когато въздухът изтече, той се набръчква и увисва. По подобен начин, нашата изтъняла и отслабена кожа не може да устои на гравитацията и започва да увисва, а дерматолозите обикновено препоръчват инвазивни дермални пълнители, за да създадат илюзията за повдигната кожа. Но отново това помага само временно и изобщо не помага на здравето на кожата ти. И накрая, трябва да обърнеш внимание на тъмните петна и сухите зони около кожата си. Тези тъмни петна на стареене могат да бъдат причинени от излагането на слънце и свободните радикали. И обикновено дерматолозите използват лазерно лечение, за да се борят с появата им. Това обаче е още един скъп и инвазивен вариант, който трае достатъчно кратко, за да те накара да се върнеш и да похарчиш още. Това бяха трите основни признака на стареене, с които трябва да се справиш, за да си осигуриш младежки вид. И ако това ти е прозвучало твърде негативно и смазващо, не се притеснявай. След няколко минути ще ти покажа как точно можеш да се насочиш и към трите признака на стареене и да приложиш цялостен подход, който да ти позволи да изглеждаш естествено младолик. Всъщност това, което ще ти разкрия, вече е помогнало на хиляди жени, включително на двете мои пациентки, които споменах в началото на презентацията, да заличат 15 години от външния вид на кожата си. И те използваха този хак за кожата, за да постигнат кожата на мечтите си в най-кратки срокове. Това са жени на 50, 60 и 70 години, които се чувстват така, сякаш получават втори шанс да се насладят на живота си в максимална степен. Този метод не разчита на рискови и инвазивни процедури. Всъщност, дори не е необходимо да излизаш от дома си, за да го приложиш сама, и това ще ти позволи да излъчваш младежко сияние всеки път, когато излезеш от къщи. Представи си, че можеш да отидеш навсякъде без грим и въпреки това хората да правят комплименти за кожата ти. Представи си да се погледнеш в огледалото и да видиш, че изглеждаш на същата възраст, на която се чувстваш отвътре. Представи си, че се насочиш към трите основни признака на стареене – бръчки, увисване и тъмни петна, и най-накрая
постигнеш кожата на мечтите си само за няколко дни. Казвам се Катрин Карман и съм директор на отдел изследвания в Етерна Дроп. И прекарах последните 24 месеца в работа с моя екип, за да измисля домашна рецепта, която би могла да действа като по-безопасна, по-укротена, по-ефективна и по-дълготрайна алтернатива на популярните, но инвазивни клинични варианти. И добрата новина е, че не само успяхме да създадем тази рецепта, която е по-ефективна и в същото време безопасна за използване от всички типове кожа, но и успяхме да смесим всичко заедно в една единствена формула, която е насочена към всеки от трите различни признака на стареене, които се срещат в кожата – бръчките, увисването и тъмните петна. И само използването на тази единствена формула може да помогне за премахване на динамичните бръчки, повдигане на увисналата кожа и подмладяване на тъмните петна за по-равномерен тен на кожата. Всъщност първата съставка в нашия списък е ботулиновият токсин, същата ключова съставка, която се използва в ботоксът, и ние наричаме нашата формула ботокс в бутилка, защото тя позволява същите ефекти, но без да са необходими рискови инжекции или инвазивни операции. Не само това, но нашата формула съдържа и хидролизиран колаген, който се абсорбира бързо и е в състояние да достигне чак до стволовите клетки на кожата. И именно тези стволови клетки растат, дублират и възстановяват здравата структура на кожата, като по този начин позволяват постигането на повдигната и стегната кожа. И накрая, тази формула помага за избледняване на тъмните петна, позволява равномерен тен и подмладено младежко излъчване, като снабдява кожата с точната комбинация от здравословни и естествени хранителни вещества, за които тя жадува. Наричаме тази формула Botox Plus и тя е уникален серум, който най-накрая дава възможност за по-безопасна, по-укротена и по-достъпна универсална алтернатива в домашни условия на високоефективните варианти в клиниките. И тази формула вече е помогнала на над 100 000 жени, така че тя ми дава почти подобни на ботокс резултати, но е без целия риск и особено високата цена, която идва с тези инвазивни процедури, и да не говорим за иглите. Той ми помогна да намаля толкова много бръчки и фини линии, а го използвам само от няколко седмици. Сериозно, моите приятели и семейството ми правят комплименти колко по-младежки изглеждам. Нищо не действа така, както този серум за ботокс. Защо да плащаш хиляди в клиника, само за да получиш инжекция, която потенциално може да доведе до това кожата ти да изглежда подута, раздразнена и неестествена? Достатъчно е само да нанесеш серума за ботокс за по-малко от минута преди ежедневната си грижа за кожата, за да почувстваш резултати. И всичко това се проявява в рамките на няколко кратки дни. Има обаче една скоростна грешка, която трябва да вземеш предвид. Поради деликатния процес на производство на тази формула, на този етап е почти невъзможно да се произвежда този серум в големи количества, без да се прави компромис с качеството. Той произвежда и пуска на пазара само по една партида в даден момент. Затова действай бързо, докато запасите са все още налични. Но не се притеснявай. Като се има предвид този факт, се съгласиха, че е справедливо да предложат 90-дневна гаранция за връщане на парите за тези, които все още са скептични и никога преди това не са опитвали продукта. Така че, ако действаш бързо и по-късно се почувстваш разочарована по някаква причина, можеш лесно да го върнеш и да получиш парите си обратно, без задаване на въпроси. Страхотната новина е, че тъй като Етерна Дроп съвсем наскоро пусна на пазара последната си партида, днес те предлагат 50% отстъпка на всички, които искат да направят крачка към преобразяването на кожата си и да превъртят часовника, за да заблести отново естествената им красота. Ако си гледала тази презентация до този момент, знаеш, че всяка обикновена грижа за кожата не е достатъчна, за да стигнеш там, където искаш да бъдеш. Трябва ти нещо различно и ново. Точно сега имаш две възможности. Можеш или да прескочиш тази публикация и да продължиш да опитваш онзи тип грижа за кожата, който всички вече са опитали и са се почувствали разочаровани от него. И нека отбележа, че свързаните с възрастта състояния на кожата само се влошават и влошават с времето. Така че вместо това можеш да избереш втория вариант и да направиш това, което 100 000 жени над 50 години вече са опитали и са намерили удовлетворение. Можеш да се осмелиш да опиташ нещо съвсем ново и да имаш шанс да постигнеш по-добри резултати точно като тях. И докато го правиш, не забравяй да си направиш снимка преди и след използването на серума, за да видиш какъв напредък си постигнала.
А ако ти е удобно, можеш да ги споделиш и с нас. Продължи напред и използвай връзката по-долу, за да направиш следващата стъпка. Но внимавай да не пропуснеш това видео, защото няма да намериш тази оферта никъде другаде, включително в онлайн магазините. Просто кликни върху връзката по-долу и си осигури 50% отстъпка. А ако по някаква причина размислиш, можеш лесно да получиш парите си обратно. Очаквам с нетърпение да видя твоя напредък.